Каква ще е активността на парламентарната група? Какви законопроекти? Въобще, гледам, че реагирате сега на ситуацията и с пенсионната реформа и по други проблеми. Това ли е най-важният приоритет? Основно образованието. Знаете, че се приема един закон, който не държи сметка за състоянието на хората и достъпа им до образование, който трябва да преразпредели парите, така както преди години се направи здравната система и да отидат и към частните училища. А защо и там деца, както се казва, български учат? Защото това правителство проповяда неолиберализма. И в крайна сметка, когато има такава голяма бедност, е добре ограничените ресурси, които правителството ограничи в бюджета тази година, да осигуряват достъпа на тези, които не могат да имат достъп до образование. Същото и в здравеопазването. Така наречените реформи всъщност се въртят в ония порочен кръг, който превръща и образованието и здравето в стока. И срещу това ние сме против, активно и постоянно. Беше внесен петък законопроект за микрофирмите. Това са предприятия до 10 души работници, които в момента са засипани от бумащина и към които се прилага по същия начин се прилагат изискванията, както към големите предприятия. Европа има директива, която повелява тези фирми да бъдат разтоварени от бюрокрацията, включително и нашите европредставители с такова разбиране, и затова внесахме този законопроект. Иначе ще продължим да настояваме за решението за категорична позиция на нашето правителство за отпадане на санкциите по отношение на Русия. Знаете, че нашите представители, част от тях, и в Европейския парламент, и в Парламентарната асамблея, категорично се противопоставиха на това изкуствено напрежение. Пътя е по-скоро в диалога, в никакъв случай не на военните действия. Да, но в Мюнхен френският президент друго казва, ако няма споразумение, война. Една война ще бъде разрушителна за Европа. България ще понесе много тежки последици и затова ние ще участваме във всички инициативи, в които се чува ясно гласа на българските граждани, на българския народ. Той е против военни действия. Каква ви е стратегията за местните избори? Сега сте се събрали с областните, с общински ръководства? Далече до тогава. Абе не много. И мисля, че след Конгреса ще коментираме и тези въпроси за медиите. А преди това ще работим за нас. А как от позиция ще станете пак управляващи? Имате ли такава стратегия? Нямаме стратегия. Търсим доверие на гражданите. Не става с стратегии и тактики. Технологиите в изборите са важни, но на първо място е хората да повярват и да дадат доверие за представителство.